И какво са хора, добре дошли в този видео. Днес, както виждате, ще направим нещо малко по-различно. Ще играем всъщност Minecraft. Няма да играем Fortnite днеска. Като цяло просто исках малко да разнообразя, защото буквално снимам само Fortnite от последните сигурно 3 години някъде. Така че реших да снимам на нещо различно и плюс това знам, че Minecraft ви харесва. Така че защо не? Като цяло ми хрумна доста интересна идея за Minecraft видео, така че се надявам да ви бъде интересно. Като цяло, аз съм пълна трагедия на тази игра. Последния път, когато играх, беше преди около 6 години и даже тогава, когато играх супер малко и изобщо не бях навътре в играта, в смисъл, че не знаех нищо. Така че все едно започвам наново. Та като цяло идеята на това видео и евентуално на тази поредица е просто да експириенсна за пръв път Minecraft и като цяло да ми се смеете на всички умни грешки, които ще правя. Така че да, като цяло това е идеята. Ако искате това стане поредица, напишете ми долу в коментарите. Като цяло всеки епизод ще правим нещо ново, което сега не съм правил. Буквално никога, например, не съм енчантвал броня или оръжие, никога не съм ходил в недъра, никога не съм бил дракон и така нататък, така че буквално не съм правил почти нищо в тази игра. Както казах, ще правя много грешки най-вероятно, така че може ми се смеете долу в коментарите, а и също може ми дадете някакви съвети за това как се подобрявам за напред. И да, горе-долу това е. И също искам да кажа за всички Fortnite фенове, спокойно, Fortnite си ми остава главната игра. Просто исках малко да разнообразя, така че не се притеснявайте. Също може да се абонирате за канала, защото гоним 40 000 съба до края на лятото. Близко сме, така че ако успеем, ще бъде много яко. И да, сега съм дрънкал, сега нека започваме с първото ми така сериозно Minecraft приключение. Добре хора, вече направих света и вече сме в него. Единствено нещо, което направих преди да започнем е това, че си оправих настройките. Нямам идея дали това са най-добрите настройки, но ги направих в бъдеще, може би ще ги променим. Цяло започваме с, предполагам това, че трябва да се съберем дърво, така че нека да събираме. Спомням си много малко неща от това какво трябва да правя всъщност. Спомням си всичко как се направя кирка и меч и мисля, че до там ми свършва Minecraft knowledge, така че да, леко е тъжна ситуацията. Доколкото се сещам, трябва да намерим от някъде храна, трябва да убим животните basically, защото ще огладнем по някое време. И някъде трябва да си построим къщата. Не съм сигурен точно къде, ще трябва да решим. Между другото, много ми е странно да коментирам в момента Minecraft, защото от години единственото, което правя е да, нали, да снимам Fortnite и да коментирам Fortnite. И някак в момента, като снимам друга игра, ме е някакво леко странно. Надявам се да не е голям проблем. С времето ще свикна, естествено. Сега в началото ще е малко странно. Чакай, това е някакво село тук. Гледайте, това буквално точно до където ма спална. Се е спалнало и селото. Найс, има легло, това ще го взема, защото легло ще ни трябва по някое време. Тук какви други работи има? Има чест, я видим кой има в него. Ябълки, добре, ще ги вземем. Така, тук има някакъв вилиджър, нали така се казваше? Опа, добре, извинявай, без да искам те ударих. Тук има някакви други къщи. Нека ограбим това село, братле. Малко такава е ситуацията, какво е това? Нещо си, нямам идея какво е това, тъй ще го оставя. Тук някакви други честове, има ли които мога да открадна? Чай, какво е това, бе? Какво е това голямото? What? Какво си ти? Това за първ път го виждам, между другото. Я тук, о, има чест. Тук има толкова много храна. Найс. Има и емералд, интересно. Окей, ние сме много добре, това бая храна намерихме от тук. Това е доста голям късмет, двайхме, че намерихме, нали, някакво село веднага, като почнахме. Здравей, ти си много голям и страшен. Май си добричак, май няма да ме биш. Чакай, това той ли го е направил, е? Това нормално ли е да има така дупка в земята? Никаква идея, братле. Добре, тук май лутнахме всичко. Сякаш няма други честове и работи, които мога да взема. А, тук има чест. Книга и пак храна. И малък вилиджър. Лутнахме селото, взехме бая храна и някакви други работи, по които нямам се надея дали са ни полезни или не, ама ще видим. Така, сега трябва да се направим крафтинг тейбъл по някакъв начин. Ок, планкове, така да ги вземем. И крафтинга се правиш така, нали? Добре, а крафтинга е лесен за правене. Така, да го поставим. И сега ни трябват инструменти. Така, първо трябва да се направим пръчки. Ага, добре, това си го спомням. И сега ни трябва кирката беше така, найс. И сега ни трябва да кажем меч. Чакай, не, меча как се правеше? Така, окей, добре, найс. И сега брадва, така. Добре, какво е това? What? Последно като играх преди години, това го нямаше. Са, какво имаш книга с всички рецепти ли, бе, братле? Их, майко, това много лесно го прави всичко. Добре, тая книга няма да я гледам за сега. Ако случайно много се затрудня, тогава вече ще е видя, но за сега искам малко да се помъча. Да пофарям още малко дърво, защото нямаме много. Скоро май се стъмнява. Ще трябва да направим някаква базичка, ей тъй за първата вечер. Също във всеки епизод планирам да правим нещо различно, което сега не съм правил. Така че може да стане долу в коментар.
коментарите идеи за това точно какво иска да правим. Както казах, буквално не съм правил почти нищо в тази игра, така че всякакви идеи, които имате, може да ги слагате долу в коментарите и ще ги направим, предполагам. Така, тук има някаква пещера отдолу, в която до някъде искам да влезна, обаче не съм сигурен. Да я видим само набързо. Това е някаква малка пещера. Изглежда найс. Така, тук има въглища, нали така? О, найс. Ще мога да се направя торчове от тях. Мисля, че така се правяха с пръчки и въглища торчовете. Добре, мисля, че толкова не стига. Не вярвам да ни трябва повече. Може би да съберем малко камък, да се направим каменни инструменти. Това мисля, че не стига за сега. Добре, все още е ден. Добре, сега намерим някои местенци, където да си направим някаква къщичка, поне за първата вечер. После вече може и да отим някъде другаде. Вече почва се стъмнява. Добре, вече става малко скери. Е, там изглежда найс като местенци. Ще отим там. Това местенци не е зле. Може тук да се застопорим всъщност. Добре, да почнем да строим. Сега тая къща, нали, няма да е шедьовър в строенето, обаче като за първа къща ще е окей, предполагам. Опа. Не съм свикнал да строя, брат, някакво много ми е странно. Тая къща със сигурност ще я оправим по-нататък в другите епизоди. Просто за сега е тъй като за начало. Искам само нещо набързо, в което ще мога да спя. Това изглежда толкова зле, господи. Няма значение, няма значение. Целта е да се учим. Не ми стигат купчетата. Тук има още. Така да, знам, че тая къща е много зле. Ама ще я оправим в бъдеще, обещавам ви. Как се правиха факлите сега? От пръчки, трябват ни пръчки. Така, и го слагаме така. Окей, найс. Да сложим буп. А така. Трябва ни врата. Така, да сложим крафтинг тейбъла. Вратата се правише така. Окей, добре. Ще я сложим на тая стена. Вънка е напълно тъмно. Ой, тая има зомбита. До някъде искам да се сбия с тях, се пробвам, братле. Ай, така, първата ми битка с зомби. Окей, летс го. Правим ли го? Правим го, дай му. Оп. Това беше лесно, е. Това беше много елементарно, найс. Някакви други гадини няма ли да дойдат? Сякаш май няма. Опа, его другото. Сега, често казвам тук, не знам ще го правя това. Ако си умра, ще е леко тъпичко. Окей, найс, найс. Добре, да спим. Вече е нов ден. Зомбитата е там, горят, което е найс. Сега като цяло искам да се направя по-хубави инструменти. Защо не? Така, кирката и брадвата. О, тук има крипър. Бим ли също него? Let's go, първата ни битка ще крипър. Ако умра, тук ще ме е много тъпо, братле. Ела, ела. Чакай. Мале, не очаквах да гръмни. Хубаво, че се дръпнах. Ай, ай, ай. Не очаквах да гръмни, братле. Добре. Живи сме, което е важно, това, ама леко ма стресна. Добре, хора, като цяло мисля, това да е за днешния първи епизод на моето Minecraft приключение. Като цяло не направихме много, обаче, нали, влезнахме, направихме си инструменти, направихме си тук някаква малка къщичка, да има къде да спа. Намерихме вилидж, което беше много хубаво и имаме супер много храна, така че това е доста найс. И да, в следващия епизод сигурно ще поправим малко къщата, ще направим изглежда малко по-добре, поне доколкото мога, защото така, че изглежда добре, не очаквайте да правя някакви шедьоври, нали, очаквайте да е малко по-не толкова докшит. Тъй, ще гледахте, аз бях Хохмон, абонирайте се, коментирайте, харесайте и се видим следващия път. Тъй, че до тогава.